няколко бързи стъпки сега ще обработим на тази снимка. Това, което може да направим е да изсветлиме дървото и също и да изкараме малко повече детайл от небето и да го затъмниме. Значи първо да изсветлиме, може да използваме brightness и контраст, обаче по този начин се губи цялото небе. Може да направим маска и да има ефект само върху дървото, но ще отнеме доста време. Има по-бърз вариант. С Ctrl+J правим копия на леера, отиваме на Image, Adjustments, Shadows Highlights. Това, което прави този филтър е Shadows изсветлява само тъмните места от кадъра. Highlights пък прави обратното, затъмнява светлите места от снимката. В този случай съвсем малка корекция, някъде около 25 е достатъчно. И с Highlights ще затъмня малко небето. Нещо такова. И вече според снимката се експериментирайте. Само не прекаляйте много с този филтър, защото стои малко неестествено. Мисля, че това е добре. Така, и сега за затъмним още малко небето, правим си един нов леер с градиент. Значи градиента от черно преляга към прозрачно. Пускаме го по вертикалата. Значи за да е точно вертикално, задържаме Shift. С избран слой на градиента избираме Overlay и намаляме прозрачността на случая на 30-40% някъде е достатъчно. Така, и последната стъпка, правим си нов layer с Selective Color и тук ще затъмним синия цвят. Ето по този начин. Така, и общо взето това е в няколко бързи стъпки. Ето това е оригиналният кадър. Това е след обработката.